Липсва ми нещо в припеване, човек. Искам да вкараш парчето ми рок. Рок? Рок. Ама рок. Истински рок. Даре, бе, тури една китара и да ми ряса. Това китара, бе, аз не съм фокусник. Китара! Ние не можем да си позволим точно сега да те уволнят. Кралската академия, Лондон. Как ще издържаме Лизи в Лондон? Искам да се съберете и да свирите на юбилея на морето. Говоря за теб и за Жигули. Имаш 2 седмици да ги събереш. Може да са умрели? Може. Жигули се разпадна заради нашия фронтмен. Той съсипа групата. Да го духа! Ти научи хората на кричеци, Шиман Чалкар! Айде, омъжи се за мен. Ти си най-добрият пианист, когото познавам. Минаха 30 години. Аз продавах барабаните. Събираме се след 30 години. Жалко. Ме сме толкова зле, че... Ма това не са моите чинели се. Цяло се обул чуждигащи. Грозна! Грозна! За теб съм грозна! Съдрани джинси! Ти си готин с костюм! Тя защо е тук? Стана гав. Бегай! Не съм за тебе! Върви улево! Върви улево! Спри да свириш тия солчики! Защо ми казвам как да свиря? Сега смърдиме на мугъл. Аз тръгвам да знам. Стига! Ако искаше да стане легенда, трябваше да умре на 27. Помниш ли, че сбъркахме? Мечтаете за нещо, което никога няма да се върне. Нещо май се случи. Махни случай. Използвай щупи. Знаеш ли защо не успях да спася Жигули? Жигули може да бъде спасена само с разпадане. Жигули в целия си блясък. Здравейте, фенове! Не, вие българите само мрънкате, бе! Тя не може да пее! Тя вие! Когато си тръгнах от тебе, ти ме предаде. Ти ме предаде! Не, ти ме предаде. Ти ме предаде, нагъл си такъв! Група Жигули ви поздравява! Ти защо не си в дебелариум? Защото дойдох да се наям слънце. Ако избягаш още веднъж, няма да видиш нито мен, нито децата.